Сега ще изпълним един разпев, който е част от репертуара на ансамбъл Йоан Кукузел. Записан е от патриарх Неофит при експедиция в манастир в Еленския Балкан. Господи, помилуй! След това ще изпълним Милост мира, източен разпев, който е един типичен за българската православна съкровищница музикален реликт, чрез който ще направим пътешествие във времето и ще усетим духа на православната средновековна музика.